Господи, слава да благодариме Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност отново да съберем Твоето име и да се срещнем с Теб според Твоето обещание, защото ние сме твърдо убедени, че където и да се събират по лицето на целия свят, християни, Твои ученици, в Твоето име Ти си там посред тях и посред нас. Благодарим Ти, Господи, че си дошъл между нас, за да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни насърчиш, да ни заредиш със сила, за да може да устоим до край. Ти знаеш всички нужди, братите и сестрите, които са донесли тук на това място. И Ти знаеш, Господи, и вярата ни, и надеждата ни, и упованието ни, и падането ни, и ставането ни, за това се молиме. Приеми ни такива, каквито сме, и помилвай ни. Благодариме Ти, Господи, и молиме Ти за тежко болните, които са в тежко състояние. Помилвай ги, Господи, смили се за тях. Ти си мощен и силен да изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Благослови, Господи, уния, които се събират, благослови Поли и Димитър, вчера те се венчаха в Твоето име и ние те молим да ги благословиш и с рожби. Моля те, Господи, да благословиш всички Твои люди по лицето на целия свят. Помогни да живеем в мир с християните от другите деноминации, да се почитаме, да се уважаваме, да се обичаме като Твои деца, защото Ти си обрал за всички, и за православни, и за католици, методисти, баптисти. Молиме Те, Господи, пази ни от този дух на разцепление, на омраза. Виждаш какво става, едни други се клеветят сега, тия доносници от държавна сигурност. Молиме Те да ни опазиш, да не попаднеме на този дух, осъдителен зъл дух, за да ги съдиме и да се занимаваме само с тях и да забравим Евангелието. Господи, благодариме Ти за откровенията, които даваш и на брат Панчо, и на брат Христо, и на брат Антоно, и на други брати и сестри. Ето Ти и вчера, и днеска даде на тия сестри много ясни откровения и видения, от които не можем да кажем нито една дума, че Словото Божие е огнен меч, който изсича, отразва и унищожава всичко, което е противно от Теб. Моля Те, Господи, да изцелиш Той брат и тази сестра, за които се молихме с нощи и днеска. Дай им съвършено здраве, да заславят името Ти и сила им дай, Господи, да Ти принасят жертва на хвала. Господи, и моята племеница Румяна е зле, то се подобрява, то се влушава. Медицината нищо не може да направи. Тигат ръце. Благодарим Ти за тая лекарка, която е казала молитви, молитви, молитви. Моля Те тази лекарка да я благословиш. И ние се молим за още една лекарка, Мария. И за нея, Господи, смили се за тая жена. Помилвай и тя, вярвай, тя е лекарка. Молиме Те, Господи, за Валентина. Когато се окрути и се смирява, се подобрява. Щом навири глава и се възгордее, се влошава. Словото Ти е верно. Моля Те да й помогне да се смирява и да не хитрува пред Теб. Благослови тия сестри, които са я посетили. Молиме Те, Господи, ето това е Твоя заповед, да посещаваме болни, затворници. Да помагаме на сиромаси, гладни, гости, боси, голи. Молиме Те сега, благослови Словото Си, което ние тук ще четем и ще разсъждаваме тайни и благодат за хваление. Благодариме Ти и поклон на святото Ти име. Молиме Те за Наташа, която има проблеми, Господи, с този човек. Молиме Те, чуй майки и чуй молитвите на майки, Господи. Защити и запази я. Молиме Те също и за тия човеци, за които малката бойка казва, че ще пътуват някъде инвалиди. Пази с тях, помагай и пази ги, защото ето имаше случай с такъв автобус, инвалиди пострадаха, загинаха.
да не бъде това, опази ги, Господи, слава да бъде ми. Алилуя, слава Тебе, пази и всички Твои чада, които пътуват по пътищата, с самолети, с влакове, с кораби, които пътуват, пази с тях. Молиме Те за Росица и Онка да промисли за квартира. Молиме Те, Боже, промисли за квартира. Молиме Те за брат Йордан. Укрепи силите му, Господи, да може да се движи. Ето той малко по малко се движи сега и му е необходим един бастун, за да може да се подпира. Но ние Те молиме Ти да пратиш ангела си и да го подпира и да се раздвижи и да бъде освободен от този тяло, което го е сковал. Мили се, Господи, на тази жена, която има проблем на гърдата и цели я, Господи. И цели гърдата и, и други, които са между нас, имат болки по телата и мини се от сърце на сърце, от глава на глава. Посетини, благословени, насърчени и целини, Господи. Слава да бъде на името Ти. Амин. Докато се молеше за болните, един лекар, първия на мъжта, повишал кръвотечението, затърви жената в гърдата. Виждаме и си здрав. А за твоята Румяна да се остави тяло Божието. Тя се остави, лекаря на академа, лекарите на гола вода. И брат Тодор казва, лекарите са фармацевти. Идва лекари и ми изписа. Това, това, това пи и чао. Извинявай, може ли я? Това не е лекар. Сега аз се казах за мене, молете се за мене. Нали, старувах сън, че идва един мой съученик, Кръсто се казва и казва, проблемът ти, защото в тялото ти има много ета. И аз се събудих, писам те ета, после се тих ета. Нали знаете ета ти? Димчо, дай тон. О, елате, сира. Oh,
забави съвест. Ни достоинство чакай. Да, достоинство само иска нужда да усеща. Небето се радва на нуждаещите се. Радва се на нуждаещите. Кажете друга песен. Ела при Спаса, ела сега, ела веднага, чуй му гласа, сърдечно стойте, гади сега, погрешни чела. Славен, славен ще бъде деня, Всеки род и трет.
Oh,
Исус свърши всички тия думи, рече на учениците: знаете, че по тия два дни ще бъде Пасха, Син Човечки ще бъде предаден на разпятие. Тогава правосвещениците и книжниците и стареите народни се събраха в двора на първосвещеника на име Каяфа и решиха в съвет да уловят Исуса с измама и убият. Но казваха, само не на празника, за да не стане смутно народа. А когато Исус беше в Витания, къщата на Симона прокажени, приближи се до него една жена, която носеше алавастрен съд с драгоценно миро и го възливаше върху главата му, когато той седеше на трапезата. Като видяха това, учениците му възнегодуваха и казваха: защо е това прахосване? Защото това миро можеше да се продаде много скъпо и парите да се раздадат над сиромаси. Но Исус, като разбра това, рече: защо смущавате жената? Тя извърши добро дело за мен, защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога имате. Като изля това миро върху тялото му, тя ме приготви, тялото ми, тя ме приготви за погребение. Истина ви казвам, дето и да бъде прокладвано това Евангелие, по цял свят ще се разказва за нейн спомен и това, що тя извърши. Тогава един от 12-те на име Юда Искариот отиде първосвещениците и рече: какво ще ми дадете, та да ви го предам? А те му предложиха 30 сребърника. И от тогава той търсеше сгоден случай да го предаде. А в първия ден на празник Безкласници пристъпиха учениците към Исуса и му рекоха: да искаш да ти приготвим детеш Пасха? Той рече: идете в града, уведи кого си и му кажете: учителят казва, времето ми наближава, от тебе ще ям Пасхата с учениците си. Учениците направиха както им заповяда Исус и приготвиха Пасха. А когато се свечери, той седна на трапеза с 12-те ученика и когато ядяха, рече: истина ви казвам, един от вас ще ме предаде. Те се много наскърбиха и всеки от тях започна да го пита: да не съм аз, Господи? А той отговори и рече: който топна с мене в блюдо, то той ще ме предаде. Впрочем, Син Човечески отива, както е писано за него, но горко на оня човек, чрез когото Син Човечески се предава. По-добре щеше да бъде за този човек, ако не бе се родил. А Юда, който го предаде, отговори, рече: да не съм аз, Рави. Исус му отговори: ти каза. И като едаха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на ученици, каза: вземете и ящите, това е моето тяло. И като взе чашата и благодари, даде им и рече: пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която се за мнозина се пролива за прощаване на греховете. И казвам ви, че от сега нататък няма да пия от този лоз от плод до оня ден, когато с вас ще го пия нов от царството на отца. И като изпяха хвалебе на песен, излязоха на Елеонската планина. Тогава Исус им каза: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ, защото писано е: ще поразят пастира и ще се пръснат овците на стадото. А след възкресението си ще ви изпреваря в Галилея. Тогава Петър му отговори и рече: дори всички да се съблазнят поради тебе, аз няма, никога няма да се съблазня. Исус му рече: истина ти казвам, че тая нощ, преди още Петел да пропее, три пъти ще се отречеш от мене. Петър му казва: ако потреба дори и да умра за тебе, няма да се отрека от тебе. Същото рекоха и всички ученици. Амин. До тук. Амин.
Това може да седете, ние караме наред, нали не зависим от кой хватник е. Помазването на Исус с миро, това нещо казват и другите евангелисти. Мисля, че в Йоанна се казва, там че е. Това е... Мария. Моля? Там е Мария. Че това е Мария, сестрата на Лазар. А други го тълкуват, че това е Мария Магдалена. Трети го тълкуват, че това е друга Мария, която е дошла от града. Мисля, че в Лука, ако не се лъжа, казва една жена, той идва от града и го помазва. И не казва, че е нито Мария Магдалена, нито Мария на сестрата на Лазар. Но това събитие се изпълни. За нас е много важно това, което става. Много често и ние не правиме това, което трябва, а си мислиме, че вършиме Божията воля. Искам това. От опит ви казвам, колко много хора искат да направят нещо, много големи дела. А най-елементарни неща, които Господ е казват, не искат да ги изпълнят. И тия техни дела нищо не струва. Нищо не струва. Защото ние си мислим, ще направим това, нали ще направим църкви, манастири, това правиме и като Господ каже, иди там и ти не отидеш, какво представяш? Нищо. Нищо. Така че за нас най-важно е да бъдем послушни на Него и на Неговото Слово. Да бъдем послушни на Слово. Другия момент тук е колко много се грижиме за сиромасите. Всички се грижиме за сиромасите. Много ни е грижа, че има сиромаси. И какво правим? Нищо не правим. Само се грижим и говорим. Какво трябва да направим? Това, което направиха апостолите. Какво направиха апостолите? Продадоха имота си и го раздадоха парите на сиромасите. И затова ми моля всички, които ставате тук и казват да се молиме, Бог да благослови сиромасите, ви моля да си продадете нивите, къщите, апартаментите и да ги раздадете на сиромасите и да не искате Бойко Борисов да се грижи за сиромасите. Той се грижи, той си има други грижи. Казвам ви, знаете за Валентина, нали знаете за тази жена, че от 5 месеца е труп на легло и трябва средствата. Нали, ето го един сиромак. Лъжа учители, лъжа апостоли, лъжа пророци са излъгали, че тя като си пръсне парите, нали, и даде парите си, след това ще се върнат 1000-кратно, ама нищо не се връща. Парите са заминали при тия разбойници, грабители, поднели са и всичко и тя сега нито може да си плаща за консумативи, нито има храна за храна пари, нито за памперси, нито за гледане. Ето е, нали, на всички, които се грижите за сиромасите, случай. И аз предлагам, срещу 20 лева, една жена да ходи да изменява памперсите на бачо Киро, нали, и няколко пъти, нито една не се съгласява. А знаете ли как трябва да става? Без пари. Една сестра днеска, една сестра утре, една сестра други ден, защото не е редно мъже да сменяват на жената памперс. Макар че то не е толкова трудно, тя сама се оправя някак си, малко трябва да я замие някой там, да й помогне. И никой не помага. И всеки вика, давайте сега да се молиме за сиромасите. Ама какво да се молиме? Помогнете на сиромасите. Помогнете бе, братя. Ако може да сиромаси някой да се моли, има друго. Същата работа и ученици. Ами тия това миро може да се продаде и да се раздаде на сиромасите. Ми не знам, в коя друга Евангелие Исус им отговаря. Сиромасите имате винаги при себе си, а мен не винаги. Винаги ще има сиромаси между вас, на които да им помогнете.
да й помогнете, а сега за милото да го продадеме и най-вече юдейски рабски. Той беше най-такъв. Сигурен, че трябва да приеме да продаде милото и да го раздели на сиромасите, защото крадеше там ковчежите. И тук обърнете внимание на тези думи, защото ние постоянно се разправяме с пастири, учители, богослови и такива не професори, ми беха доктори по богословие, че Исус е отложил паската преди безкласните хлебове. А вижте какво пише. А в първия ден на безкласниците пристъпваха учениците към Исус и му рекоха: те искаш да ти приготвим да ядеш паска. Първият ден на безкласниците какво прави? Яде се безкласни хлеба. И това му казват и тримата евангелисти. И тримата първият ден на безкласниците. 17 стих. Първо е говорено за това в Изход. 13 глава говори, че трябва да се ядат 7 дни безкласни хлеба. След това Марка 14. Лука 22, и нека да го погледнем. Марка 14:12. Да видим, па да не грешим нещо. А в първия ден на безкласниците, когато колеха пасхалното агне, казват му учениците: те искаш да отидем и да приготвим да ядеш паската. И изпраща учениците, двама от учениците си, па им казва: идете в града и ще ви срещне човек, който носи стомна слода, идете след него. И където влезе той, кажете на стопанина: учителят казва да е стаята, в която трябва да ям паската с учениците. И той ще ви покаже горна, голяма, послана, готова горница. Голяма, послана, готова там, ни пригответе. Излязоха учениците му и дойдоха гледа и намериха, както им бе казал, и приготвиха паската. Така, Лука 22:7. Да не ви па нещо да бъркаме. И настана денът безкласница, когато трябваше да се заколи пасхалното агне, и прати Исус Петър и Йоанна, като им рече: идете, пригответе ми паска за да ям. Нали? Нема грешка. Но в много евангелски църкви се твърди, че това Исус отлугал от Господната вечера преди паската. Преди паската и затова ял кваса и хляб. Но ние четем и тук, че е безквасен хляб и затова трябва да ядем безквасен хляб на паска. И какво стана с учениците? Какво им каза Господ? Всички ще ме изоставите. Един от вас ще ме предаде. И те започнаха: да не съм аз Господи, да не съм аз Господи. Но обърнете внимание, че Юда не го нарече Господ. Той каза: Рави. Да не съм аз Рави или учител. Исус му отговори и каза. Явно в него още от тогава не е бил Святия Дух. Той е вървял с тях. Има предание такова, което може да не му вярваме на това предание, но предание, но некъде съм чел, че когато избрал Исус 11 ученици, те му казали: тук при нас има един учен човек, който е, нали, по-образован, по-добър, по-учен. Вземи го и него за ученик, той може да бъде касиер тук или нещо друго. Исус отговорил: добре, ще го взема, аз знам кого съм избрал, но за да се избъдне писанието, ще ви послушам. Нали, това е предание. И затова никога не си избирайте приятели,
жена или мъж по чужди съвети. Сега, не знам, тук ли е тая пророчица, която е казала на бачо Киро, че Поли трябва да се ожени за Сашо от Горна Оряховица. Вие, между вас ли е пророчица? И сега той си е повярвал и сега жени, тази Поли вчера се ожени. И правите ли сметка за Сашо, какво става? Отишла при него и му каза, Сашо, ти трябва да се ожени за Поли. Той е казал, не имам нищо против. И аз съм свидетел на такива пророчици и по-обикновени са жени. Ечо Тодоров, една пророчица му каза, че трябва да се ожени за едно момиче Данчето. И казах и на Данче, то се съгласи. И след това не стана, нали, не се съгласи. Ечо отначало беше съгласен, после разбра, че това пророчество не е от Бога, че е фалшиво. И това момиче се съблазни и не стъпи повече в църквата и напусна църква. И тая пророчица, която му каза, що ни един Господ ще ти каже къде е Данче. Ти защо говори от себе си, че трябва да се ожени за вечето? Кой ти каза, че трябва да се ожени? Харесваш това за това и ти ги гласиш и вика, Бог ми каза. Когато Бог ни е казал. Какво става с учениците? Всички вие ще се разбягате. Какво значи да се разбягат учениците? Ами ще дезертират. Нали, думата дезертирам означава напускам поста си, отказвам се от задълженията си, а напускам фронта, нали, за тия за войниците, а синонимното значение там е отклонявам се. Отклонявам се. Откъде се отклоните от Господ Исус Христос? Защо Господ не ги опази да не се отклонат? Защо Господ не им даде сила да не бягат? Сега ние говорим за апостол Петър, че се отречал, отрекват. Знаем цялата история, нали? Ама другите, ами те другите всички се разбягат. Защо го направи Господ? За да разбереме, да не оповаваме на плата, да знаем, че нищо не струваме. Нищо не струва човека. Да знаем, че плата е немощна. Че е немощна и е толкова ни е сила. А те беха ученици на Христос, 3 години беха с Него. И като го предаде Юда, кой на къде види? Нали, много сме смели. И ние сега сме смели, ако никой дойде някакво гонение и подгонат някой от нас, другите се изкрие по миши дубки. И до тогава, до там ни е величието. Нали? Пишеме се големи, велики, много сме силни, големи и така нататък. Да не съм аз рави. Исус му каза, ти рече, значи ти си. И когато ядаха, Исус взе хляб и като благослови, преломи го и раздавайки на ученици си каза, вземете и яжте, това е моето тяло. И сега философство, не може това да е неговото тяло, защото още не беше разчупено на кръста, не може да бъде, ама Исус лъже ли, може ли Исус да говори лъжи? Може да говори Исус лъжи. Това не е неговото тяло, това е символ. И като взе чашата и благодари, даде им и рече, пийте от нея всички. Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. За съжаление, в събота аз не си овладях нервите и много ме ядоса тази жена, която каза, няма да пия от лигите на хората. Чухте ли какво? Не, аз не чухам. Няма да пия от лигите. Какво каза? Взема чашата и какво каза? Пийте от нея всички. Искам това да ви кажа, че има две сестри, за които аз ги знам, че си заминаха, защото те се оплашиха от това, че ще се заразят от грип, като пият от една чаша. И сега в Бачо Киро по евангелските църкви се слага отделна чашка
Исус казва да пием от една чаша, ама те викат, а може некой да е болен от вина, и пък некой може да е от грип, няма да пиеме по-отделни чашки. Еми, това изопачавате писанието. От една чаша трябва да пием. И аз съм свидетел, когато тая свещеника, нали, казва, в Александър Невски имаше грипна епидемия. И той казва, брати и сестри, сега има грипна епидемия. Некои от вас може би се страхуват, че може да се заразят от грип, от лъжичката, с която ние им даваме. Тялото Христово и кръвта Христово. Няма нито един да бъде да пострада. Помнете какво ви говоря. Защото след като се пречисти църквата, това вино и този хляб не трябва да остава до сутринта и ние свещениците го изпиваме. Ние го изпиваме до край. И би следвал всички свещеници да се разболеят. И една мила сестричка взима си причастието, излиза мънка на стълбите и го изпива. И се разболя на колко месеца и не може да разбереме какво става. Лекарите не могат да открият никаква диагноза. Страдания, болки по цялото тяло. И накрая тя си призна. Това направи, като се молих при Господ и освободи. Брат Стоил беше ученик в семинарията в Черепиш. Той ми е разказвал, че при него идва един от учениците и му казва, аз няма да участвам в Рождество Христово. Нали там задължително учениците постят пред целия пост и се пречистяват на Рождество, на пътни вечери, на Рождество Христово, не знам. И той му казва, аз ще се скрия, защото има грип, на епидемия, вика, и ме е страх да не се зараза. Страх ме е, не мога от една чаша да пия. Исус казва, пийте от нея всички. И той ми казва, от всички ученици в семинарията никой не се разболя, освен оня, който не участва. И знаеш ли ми какво стана? Разболя се много тежко и си замина. Почина. Защо? Каква ти е вярата? Това е кръвта на Исус, всички бесове, всички болести, микроби, всичко изчезва. Всичко изчезва. Но кой както е убеден? Ние бехме на Рождество Христово в Виена. Православните брата и сестри отидоха в Руската църква, без да се съобразяват, че руснаците на 25 декември не празнуват и те ги изгониха руснаците. Идваме на Рождество Христово и ни приеха в една евангелска църква и това, което видях, това правят. Един носи една тава с квасен хляб и казва, това е квасен, а последващия носи без квасен. Кой каквото иска да яде, кой е убеден квасен, кой без квасен. След това върват две чаши. Един я носи чаша с гроздов сок, другия чаша с вино. Кой какво иска това да нали, дават демокрация. В една църква ми казаха пък, че са гласували. Там ми казали да гласуваме дали да бъде вино или гроздов сок. Да гласуваме дали да бъде квасен и без квасен. И като са гласували, са установили там 60%, че според тях трябва да бъде квасен. А тук какво пише? Да станаха без квасни такава. Така ли ще изпълняваме Словото Божие? Нали, с гласуване, като в партийно събрание. Исус казва, иди, направи това, чакай да гласувам, да видим какво ще казват братите, как да постъпят. И така аз вярвам и така проповядвам, че ядеме тялото Христово. Вярвам, че пием Христовата кръв, освен това съм ви го казал много пъти, когато се молихме за освещаване на кръвта, нали, аз имах сън, че когато се молиме, една струйка кръв от небето идва и пада в чаша. И какво става? Христовата кръв, ние не я виждаме, пада в чашата за освещаване. И Мартин Лютер казва, когато пиеме от чаша, заедно с виното, пиеме и кръвта на Исус. Когато ядем от хляба, заедно с хляба ядем и тялото Христово.
Това Лютер го казва. А тия протестанти, лютерани, нали са лютерани? Изкривили са го и са си направили отстъпление. Нали? Не е моя работа да ги съда, но... За пастор Чакалов разкажи какво стана. Сега пасти Чакалов, отиваме болен от рак. Да не си изгрешил това, да не си изгрешил това, от дума на дума и той накрая... Димчо го пита, ти беше някъде мисионер, къде ходи мисионер в Турция? Ходих. Кой ти изпратих в Турция? Ми пърнихме жреби и на мене ми се падна жреби. И какво правихте в Турция? Ми вика, там шефа на мисията, американец, казва, ще отслужи сега Господ на трапеза, пастир, но ще услужиш с сок и какво беше, солет или не? Солет. И солет. И той се съпротива, ма чакайте бе, това е кръвта ли с това? А бе, няма никаква кръв, е солет и ще услужиш и той го услужи. Нали, плодов сок. И той го услужи. И болен от рак. И ние си мислиме, това не е нищо, ами това е кръвта, ами това е, е никото. Ма нещо е, много нещо. Сестра Мария, една много мила сестра, Господ приема, лаво стрели, посреща се ни, моли се, пости и изведнъж се парализира. Не знаем кой нещо дали не е направили Валентина, трябва да я разпитаме. Тая сама се парализира, не може да мърда, лежи, не може да мърда. И молиме се, няма изцеление, молиме се, няма изцеление. И аз се моля, Господи, открий ни, защо тая добра християнка, смирена, кротка, усмихната, защо се пърли? И сънувам сън, че се намира в църквата Света неделя. И тя се е наредила, свещеника стои там, нали, с чашата да сплотира. И тя минава, взима съди причастие, но от дясната страна на свещеника стои един бал и половина метра ангел. Стои и наблюдава кой какво прави, кой как участва. И когато тя мина по край него, той я докосна с пръст ето в славините и тя падна и се парализира. И аз се питам, абе сестра Мария, ходила, откъде взимаш Господна трапеза? От света София. Да е имало нещо такова, ти да си била нещо, да си била нечиста, неразположена или нещо друго. Не, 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 не. Това видах, това ти казвам. Вземала си недостойна. Нали всички сме недостойни, нали знаете? Ние сме недостойни. А ме неща, които не трябва на никаква цена да не го правим. Тото е друго резултат. Ами вика, казаха ми, че една сестра вика ги събира от тех и вика душите на умрелите. Ма викам, ти не си ли наясно по този въпрос със спиритизъм? Ама наясно съм, брат Петре, му отида и да видя какво става там. Е, сега става книга, да видим кой там Димчо и вика, че някаква книга да е прочетена. А няма нужда да четеш буквуци, не дейте да четете, това ще, дявола ще почне да ви говори това дейте, ще го прочели, което е лъждиво и плачиво. И аз отидах да видя и какво стана, викам, додоха ли умрелите? Не, не додоха, вика, нищо не додоха, глупости. Обаче сутринта, вечерта ходих на спиритичен сеанс и вечерта паднах и се парализирах. И нали няма значение? Нали няма значение? Има значение. Затова внимавайте, когато пристъпвате към чашата. Изповядвайте се, молете се, освен това, когато сте нечисти, знаете Библията, когато сте нечисти, когато сте в менис, знаете го жените, когато мъжете сте правили секс, Николай, взема в Боли на Ливада, от Господната трапеза и се хили нещо. Там седеше дето Сърцеска и Николайцата, там да продава. Викам, какво си хили? Абе, това са глупости. Аз сутринта ходих, вика на
проститутка и сега вземах и няма нищо. Нищо ми няма. Ето, вижди, Бог не ме уби. И се прибира дома, удра майка си, майка му пада и умира. Удра се нека лошо, там и умира, убива майка. И оттам го фаща и го вкараха психиатър. Има ли значение? Има. Има значение. Има неща, които трябва да знаем какво правим. Какво правим и така. Нали? Тук Исус каза, вземете, я ще пиете. Ама то не е писано. То не е писано, ама то ние трябва да знаем кой е чисто и нечисто. И това е заповед на пастири, заповед на свещеници да учат народа. Да внимава народа какво е чисто и какво е нечисто и да се пази, за да не страда. Да не страда. И така на Елеонския закон излезнаха, изпяха една песен и тогава, след песента, Исус им каза: всички вие ще се съблазните поради мене през тая нощ. Защото е писано, ще поразя пастира и ще се разпръснат овците на стадо. И те се разпръснаха и дезертираха, за да може да разбереме да не уповаваме на плътта, да не уповаваме на човека, да не уповаваме на човека. Сестра ми се обади от тебе, някаква сестра и казала: аз вярвам и уповавам, че ако брат ти дойде да се помоли за внука ми, той ще го изцери. Не уповавай на брат ми, уповавай на Исус. Кажи: вярвам, че Исус ще изцери внука. А дали брат ми ще се моли или някой друг се помоли, това не е от голямо значение. От голямо значение ти да вярваш, че Исус ще изцери внука. Ако не го вярваш, може да съберат 100 души, нали, такива с верно и целителни дарби са дадени на църквата, трябва да бъдат използвани. И така ние знаем историята. Ето най-големия герой беше апостол Петър. Дори всички да са, аз обаче няма. Аз съм готов да отида с теб. Нали, и да умра за теб. Ти ли си готов? Докато пропее петела, три пъти ще се отречеш от мен. И това ние послушаме, че тебе, че се изпълни и той се отрече. Нали, следващия път. И той се отрече, оплаши се от една слугиня, нали, смелия, дръзкия апостол Петър. Да не би и ние да сме толкова смели и герой, и малко, като ни притиснат, тето, нали, аз ви казвам, това, например, си брат Цето, нали, имаше откровение, тълкование, двамата, ако не се оплащате от комунистите, ще доживете до дълбока старост, сити на дни. Като Исус на Винихале, но ако се оплащате, ще умре. Дойдоха две джипки с милиционери, такива цивилни и едни униформени. Мисля, че беше капитан, той застана да слезе от тавона, кой беше на вона школна. И какво се плаши от милиционерите? Какво се плашите? Ако си извършил убийство, да те е страх от полицая. Вярваш в Бога, ама ще те арестува. И когато те арестува? Ама ще те вкарат затвора. И когато ме вкарат затвора? Нали мен ме плаша, а той се оплаща. И мен ме заплаша 7 години затвора. Никому ми осигурявате ми храна, вода, облекло, отклон. Няма да плащам консумативи, няма да плащам ток, всичко ме осигурява. Всичко ме, какво ме плаща за това? Какво може да стане? Да не съм убил човек, па ако съм убил човек, ще излежа 15 години, ще ме осъдат и ще си излезна. Какво ме плаща? Той се оплаши горкия. Оплаши се и каза: повече няма да идвам на църква. Защо бе, брат? Ами защото си имам съображение. А какви съображения, бе? От тия ли се плаши, бе? Тия си човеци, бе. Ей, сега, ако срещаш полица, и кой се плаши от полица? Ако си нарушил правника, се им карал тук за 120 км, да те е страх. Но той ще те отреже и ще ти... ще те глуби. Ама ако си карал с 50 км в населено место, защо ще плаши? Защо ще плаши? И така стана, оплаши се, няма да идвам вечер от църква.
И жена му е казала там на сестри, както си е лежал в спалната, изведнъж извикал: „Я, Исус!“ И издъхнал. Защо така? Ами защото нашата плът е немощна, много немощна. И сме много леми герои, когато няма опасност. Ама като има опасност, не знам дали сме толкова големи герои. Видя се какви сме герои, когато друсна там в Вранча. Нали видяхме какви герои сме. Брат Златан е бил на улица Стара планина тук. И от това, от кооперациите народа тича, бяга, а той викал там: „Натиснете копчето, бе! Копчето натиснете!“ Некои се обърнали: „Какво копче, бе? Ми това нето ще натиснете копчето и ще победите природата. Бе, ти лодни се вече да ги имаме, бе!“ Еми, къде сте тръгнали, бе? Къде сте тръгнали да побеждавате природата? Моите съседи след земетресението, като слезнах долу при друго земетресение: „Петре, какво пише Библията за земетресенията?“ „Пише, вика, много работи. Земетресенията са подготвени за наказание на нечестивите. И земята ще се люлее като пиян човек.“ Еми тя се почана се люлее. Еми що се люлее? Това е за наказание. И моите съседи: „Чичо Петре, може ли да поседиме малко у вас?“ А викам: „Защо ще седите у нас? Сега е тази 11 часа, измръзнахте вънка. Затоплете.“ „Ааа, защото вие сте верващи и вас Господ ще ви опази.“ Ми добре да и вие защо не повярвате и вас да ви опази? Повярвайте и вие и вас да ви пази. Какво ви пречи? Ми заповядайте, седнете тук, елате. И се видя какво става. Какво става с народа? Имаше един тома управител, царство му небесно, ходеше в Александър Левски на църква и дошъл и донесъл един формуляр. Да го попълна. И аз пишу това: „Петър Иванов Велък, адрес еди какво си на долчета.“ Другаро началник на доброволния отряд, моля те да ме приемеш за доброволен сътрудник. И вика: „Ще дойда след 15 минути да го взема.“ И аз му го давам. „Абе, ти имаш и акмел, как ще?“ Отдолу пише: „Обещавам да изпълнявам безпрекословно заповедите на началника на доброволния отряд.“ Какъв ще му изпълнявам заповедите на това? „Ти ли, бе, ти ще поискаш една бележка от дома управителя, няма да ти дадем.“ „Добре, бе, ти нали си много голем герой.“ И като стана за метресението, питам жена му: „Кво стана с Иван?“ Иван вика: „Зареза детето, зареза мен.“ И като отбухна надолу по стопите, вика и се разбута хората и го е Иван там на поляна. Големият герой. До там сме герои. До там сме. Да разбереме, че това отклонение и това дебаркиране или напускане на служението става, когато уповаваме на себе си. И затова не уповавайте на себе си. Да. Уповавайте на Бога. Винаги, навсякъде. Призовавайте Бога: „Господи, тръгвам да пътувам, пази се с мен. Сядам до волана. Господи, пази ме от пътни транспорти, происшествия. Сядаш самолета. Господи, пази ми да летим. Да летим и да каснем, да излетим, да летим и да каснем живи и здрави на земята. Качват се в кораба. Господи, помогни и да стигнем живи и здрави, опази ни. Бури и велици. И такива бури и велици може да дойдат и духовни бури и велици. Господ да ни опази, да не бъдем самонадеяни като апостол Петър. Кой? Аз ли? Като съм да умра? Готов си да умреш, а после се оплаши.“ И така, 7:30, до тук, ако има въпроси, отговори, така нататък, говорете, питайте, питайте, предлагайте,
предлагайте. Сега искам за събота да се извиня на брат Панчо и на брат Христо, но ме кона и аз така, защото говорихме върху талантите и Господ каза, един даде 5 таланта, един даде 2 таланта, един даде 1 талант. И сега извинявай, брат Христо, не те нападам, но извинявай, но ме. Едно са това, че ти стана и почна пак за сиромасите, пак за изравняването и какво означава това, че Господ много е съгрешил. Това означава, че Господ трябвало да даде на тримата по 3 таланта и да ни даде на всички по равно. И брат Количев му каза, брат Христо, няма равенство. Не знам, чули го брат Христо. Аз го чух, че ти каза, няма равенство, брат Христо. Няма да има равенство никога, бе, запомнете го, това е комунистическа лъжа. И сега комунистите равни са, ние ходим. Самите комунисти не са. Кажи колко, Явор, колко апартаменти? 5 апартамента и 4 къщи. 5 апартамента и 4 къщи, един младеж на 25 години. Дядо му, баба му са ятаци и партизани. Баща му и майка му комунисти. Еми, грабили се добре. Ама човека много се... Ма ние вика бехме много сиромаси и сега. Еми сега. А къде стана така? Стана, че го убиха я. Убиха го заради парите и това стана. И дядо му, като му казахме, че е раздавал купърчета, да той скочи. Дали му казах, викам, ти какво работиш? Вика, аз съм главен счетовител на парк хотел Москва бях. Викам, значи ти си раздавал куфърчетата. Той вика, не е верно. Е, как спечели 4 пари? Как съм печелал 4 пари? Аз съм ги 30 години съм работил, брат Христо 20 ли е работил в Коми да си купи апартамент. Аз съм работил там по заводите и по обектите. Как се купува така 5 апартамент? И па и 4 къщи на различни места в България. И този човек, нали, се кара с нас, че той е комунист, че той иска да има равенство. И какво е това равенство? Какво е това равенство? Съжалявам за това момче. Неговите приятели са го убили за пари, за 30 000 лева. Убили са го, разфасовали са го и са го изгорели там към Търския край, са го запалили с нафта и бензин и са го изгорели. Ето какво му направиха парите. И пише някаква притча, има голямо зло, пари събирани за собственото зло на човека. Ето това е, с това момче, дявол. Парите, баба му, дядо му, баща му са трупали за неговото зло. Проклетие. За да го унищожи, за да го съсипа. Съжалявам, има кода в майка му, аз си отмъщавам, аз не ми отмъщавай си, няма полза. Няма да го върнеш и да си отмъщаваш. Това е. Немощни сме. Плата е немощна. Плата е немощна. И затова ви моля, нали, и Панчо, и ти, и брат Христо, прощавайте, извинявайте, но моля ми се, не се опитайте да проповядвате комунизъм тук от Амолите. Няма да има равенство, запомнете. Иисус казва, на един даде 5 таланта. Един талант е не знам колко килограма злато. На другия даде 2 таланта, на другия даде 1 талант. Така решава Бог. Нема равенство. Нема. Равенство нема. Един е по-даровит, другия е по-малко даровит. Обаче сега виждаме, нали, тук ли е една... Това е една... Как се казваш? Майката на Цомик. Но ето е там отзад. И сега сестра ми, някаква наша родина, ма много известна си вола. И сега получа 50 000 лева, защото се е класирал на първо место. Обаче майката и бабата не я одобряваха тая много голема добра цигула. Защото не искаше да ходи на църква, не почиташе баба си и дядо си. Но само това е славата. Добре,
Да и са честити 50-те хиляди, да ги употреби както намери за добре. Но славата води към цвета, а цвета води към ада. А, извинявам. Брат Петре, не трябва да ми се извиняваш. Аз ти благодаря, че ми изобличи. За мен е специално. Защото аз трябваше да прочета какво ми е Господ казал, да представям три неща, няма да ги повтарям. И аз казах, да, не да благослови, не да комуниза, а да защити сиромафти, зубрица, така. И пропуснах да кажа, тия, ето при малко каза, които вярват, уповават и се надяват на Бога. Ето това пропуснах и Господ чрез теб ми изобличи да внимавам какво говоря. Това е. Но той си ги защитава. А, без да се молим, слепеца, щеше ли Господ да го изцеля, ако той не викаш? Кой? Слепеца Вартимей. Хананката, щеше ли да изцели дъщеря, ако тя не викаш? А тя вика, бе, мъквай там, бе. Тя пак викаш. И затова аз си понасям всичко, което ми изобличава и братинчо, всичките, но викам към Бога, защото вярвам в Него. Нищо повече. Грешен съм за това. Ако ми разрешиш, задам един въпрос. Ако разрешиш, няма да задам. Давай. Обаче, въпросът е от предната глава, брат Петре. От събота е. Да, от събота. 25-та глава, 29-ти. Абе, тук с брата говорихме, ама има нещо малко неясно в мене. Така като разискваме, пише човек, срещу човек остря лицето си. Аз ще го прочита, да не се тормозиш. Защото на всеки го, който има, ще се даде и той ще има изобилие. А този, който няма от него, ще се вземе и това, което има. Ето това така е направено, че не мога да го разбера. Виж там как е, там е може да направено. Много... Ами, който няма, ще му се вземе това, което... Добре, много е добре. Много си е добре. Много е. 25-я ли? Кой стих? Кой стих? 26 стих. А, извинам, грешка. 25-та глава, 29-ти стих. А, 29-ти. Брат Тодор, вие си го знаете, ама... Сега изповядам, брат Тодор, вика ви то, кой не може да прави, да те и да продължи. А от Богова, който не може да прави, да те и това не го има. Еми, тук е цялата притча, нали знаете да я не повтараме. На един даде 5, на един 2, на един 1. Тие, които беха талантливи, те преумножиха това, което беше им дал. А той, който имаше един талант, отиде и го скри. И не само това, а той започна да укорява и да обвинява господара си. А да помислиме ние дали не укоряваме господарите си. А да помислиме дали не укоряваме директорите по предприятията и заводи. Като че ли от тех зависи. Знаеме, че сте зли, знаеме, че сте такива. Ми също правим. И господаря му не почна да се защищава, но и той го обвини и каза, мързели, лукав и лени прав. Защо не даде това, което имаше на тези банкерите, за да си го взема с лихва. Затова отнемете му го и го дайте на оне, който има 10. Имаше 5, после ги направи на 10. Ами така ще бъде. Ония, които... Останавай. Чупи се долу. Чакай, не се. Живота ли ще му се вземе? Моля. Като хитрува, просто че няколко е вечен живот. И ги бъркам. Ма душата му бе, хвърли го там в огъня. Той е, който мързеливи е, ленивия. Отнемете му. Той е, който има. Който е, дето има. Дето благодари и казва, че има. Който е, дето нема. Дето винаги вика, че нема, а има. А има, а лъже, че нема. Ай, покажете ми един тук, дето нема нищо и ще го разпитаме да видим дали нема нищо. Защото ги разпитваме такива, дето немат нищо. Имат ниви, имат къщи на село. Може тук да немат къща.
Ами, ще си продадеш къщата на село и ще си купиш тук една гарсоне. Ама ако може партията да им даде, да. Партията не може да ви даде, тя свърши партия. Да вземе от друг. Да, а да, да и даде партията, да, трябва да вземе от мен и да ти го даде на тебе. Айде да не говорим сега дали сме толкова сиромаси. Да ви разпитам какво имате по селата, на село, апартаменти, един, два, наследствени. И той, който мрънка и постоянно говори, че няма, той е същия, той, който ще му се отнеме това, дето го има. Който е неблагодарен. Той е ленив и неблагодарен. Лукав. Той е лукав. Бог го нарича лукав. Защо лукав? Защото лъже. Защото каза, че няма. Че е много голям сиромах. Аз съм ви казвал за този човек там. Много голям сиромах. Прости на бача Киро стои и мръзне. Краката му голи. 20 минут, 20 градуса. С брат Сесо отиваме при него. Абе, най-дин ме чудно да ти купим едни обувки, едни чорапи, бе, един, една риза, но някаква фанела. И имате ли акъл, бе? Вие, ако ме влачете обувите, кой ще ми даде нещо, бе, никой нищо не има да ми даде. И умира това човек, който няма. Няма нищо. И брат Петър от... живееше срещу него, имаше един младеж, брат Петър отива там, като умира, и вика полицията, изваждат под леглото му едно подцинковано, толкова голямо корито, пълно с монети и с дребни пари. И той се викаше, няма, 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 и накрая няма, айде, заминавай там за огъня. Понеже викаш няма, заминаваш. Ще се отнеме, така е брат Христо. Той, дето постоянно мрънка, че няма, ще му се отнеме и това, дето има. А той, който благодари, благодаря ти, Господи. Чакай да питам само нещо. Ти, Христо, имаш ли къща на село? А? Къща няма. Какво имаш? Имам част от баща ми майка, която съм го дърна, защото го дърна брат. На две? Не, да, а имаш нещо? Нива имаш ли на село? Имам место с барак. Значи не си сиромат, значи имаш. Имаш ли апартамент? Имам, да. Еми тогава какво мърмориш? Не мърмора. Еми какво мърмориш? Не мога да си плащам отоплението, не мога да си плащам даже сега вече и водата и тока ми е трудно и представям ножици пред вас. Ножите, ама ето виж, бъде казвам, че ти си лукав, защото лъжеш, че нямаш. Не казвам, че нямаш. Имам, но не мога някои неща да си правя и затова съм и нужни, затова съм дошъл тук. Не знам дали е другото е там. Няма да спориш. Няма да спориш, че си дошъл. Това, което си мисли, че има. Ще му се отнеме и това, което си мисли, че има. Понеже, брат Христо, извинай. Извинайте, че ви занимавам. Обаче, брат Христо ми годува срещу... Не, не годувам. Чакай, ела тук да видиш. Какво ти искам да бъде? Дялово разпределение на топлинната енергия. 2017. Една 12-та част. Да. 1 лев и 61 стотинка. И аз я да протестирам за 1 лев и 61 стотинка. Е, това е дяловото разпределение. Знаете ли кое е това? Аз съм си изключил това. Обаче минава една тръба по край прозореца и вътре ми е топло. И вътре ми е 18 грава. И минава друга тръба, хваната и вътре ми е топло. И затова топло, тук искат от мен 1 лев и 61 стотинка на месец. Е, кой? Ама аз съм ползвал. Ето, аз съм грабител. Аз съм ползвал топлина. Не за 1 лев. За повече съм ползвал. Обаче, понеже казвам, благодарен на Бога, че ми е топличко, въпреки, че ми взима от... И хората ми намаляват на 1,60. Защо ми намаляват? Защото Господ им заповяда. Какво ще му намалите на това 1,60, защото е сам, там ми трябва да си плаща парно. Общо 30 лева парно и 1,60 за градна и да кода си да се разправят за 1,60. Може, няма да тръгна да се разправят. Разберете ме. Грешите с това нещо. Аз ви казвам, благодарете на Бога и нещата ще оправят. Роптайте ни, бъдете сигурно, Господ мрази роплата ни. Не мрази ги. Запомнете го това и ще ги изтреби, както е израелтяни. Постоянно роптай. Той ги храни с патпадъци, с манна. Те постоянно мръкат и роптай. Доведе ни тук това
Мойсей да ни изтреби. И какво каза на Исус Навин? На Мойсей, вади ги сега в пустината да ги изтреба. И ги изтреби. И ги изтреби. Защото роптае, спрете с това роптане, постоянно мърморене, където и да отида, веднага почвате. Тая държава е скапана, тая не има управия, тая държава и почвате да плюете държавата. И тая държава е виновна поради мените. Казват на това държе. Освен това, искам да ви кажа и друго нещо. Съжалявам, че трябва да го кажа. До сега, от църквата, от богатите хора в църквата, са дадени 4300 лева за гледането на Валентина. 4300 лева са дадени от богатите. А когато ние плюваме тия богати, Господ ги благославя още. А това, което ние имаме, го дава на тях, защото те дават. И затова питам и брат Христо, и Панчо, дадохте ли за Валентина по 2-3 лева за нейните памперси и за нейното? А богатите дадоха! А богатите дадоха! 4500 лева за нейното гледане на 5 месеца. Богатите дават. И Бог им дава. И Бог им дава. И това става. А тия дето немате и се стискате, ама аз не вярвам, че се чак толкова стиснат. И може да дадете 5 лева, нали, да ти купат нещо храна или нещо друго. А ето намират се тия богати, дето ги укорявате, те казват, ето вземи тия 100 лева за памперси, вземи тия 50 лева за храна и ни отиваме и носиме. И Господ се грижи и ето пети месец тя не е останала без храна, не е останала без памперси, не е останала. Защо? Защото тук в църквата има хора, които дават, обаче ги дават така. Ето ти тия пари за Валентина, но никой да не знае. Разбрах ли? А тия, дето не давате, не мъркайте, защото това, дето имате, ще ви се отнеме. И ще отиде на тия, дето дава. На тия, дето дава. Разбрали, брат Христо, какво значи ще им се отнеме? Това значи, че трябва да благодариме. Да благодариме за здравето, да благодариме за храната, да благодариме бе хора. Дай, умирам от глад, няма да умреш от глад. Няма, защото аз през тия, през постите съм се хранил една филия хлеб до обед и една глава лук. Или една филия хлеб и една чушка, червена чушка. И съм сит и съм се нахранил и малко шарена сол. Е, няма да умрете от глад. Не, не умираме от глад. Направиха на времето в завода постен ден. Но това постен ден има вътре и сирене, и кашкавал, и паниран кашкала и това. И работници. Ще ни уморят от глад, тук ще ни уморят от глад. Бе, няма да ви уморят от глад, бе. Няма да умрете от глад, бе. Защо е така? Защото сме народ от роптатели. И затова сме на това дередже. Това да рече и спрете да роптае. Панчо, ти дигаш ръка нещо за допълнение. Искам да кажа нещо, че по майчина и бащина линия рода ми няма нито един комунист. Така че няма как да проповядвам комунистическа идея. И няма да го направя. Ама то не зависи от дядо ти, бе, Панчо. То не зависи от дядо. Щом проповядат равенство, братско равенство и свобода, това е комунизъм. Никога не съм го проповядвал, нито ще го проповядвам. Масонски е масон. Ама дядо ти да не е бил масон. Дядо ми не е бил масон, а дядо ми е бил на фронта и се е бил за тази държава. Ами това е истина. И моя дядо е бил на фронта и моя дядо е убит при Чаталджа в Балканската война. Но това не трябва да се перча, аз че дядо ми. Аз не се перча, нито го казвам някъде, но казвам, че се е жертва на България. Така че това е положението. Нищо с дядо ти и баща ти папа. Нямам намерение да проповядам. А почнете ли да мъркате тук и да искате братство, равенство и свобода, това е комунизъм. Никога няма да го казвам това нещо. Добре. Това няма да го казвам. Връзка с равенството. В Стария завет, в книгата Изход, когато събирах израелтяните на Небесна, се казва, които събраха много, нямаха излишък, които събраха малко, нямаха недостиг. Значи има равенството.
Ама Господ се грижи за братчетата. Това не е равенство. А толкова колкото е необходимо. Колко му е необходимо. На един човек трябва да издаде два път пазъци, а на един един. А на трети може да издаде пет път пазъци, за него имало достатъчно. Но не е разпределено на всеки човек по един път падък. Разбрали ме? Не е разпределено на... Нема равенство. При Бога нема. Господ се грижи за хората. Има право пример. Спомни сме да бъркаме справедливото с равното. Извинявайте, трябва малко да се поне разсъждава. Справедливо е едно, равно е друго. Е съвсем друго нещо. Добре, дали. Бъдете благодарни и така не бойте се, Господ ще даде. Да бъдем. Брате, искаме. Може ли само да кажеш това предупреждение от събите, защото някой може да не го знае. Предупреждението вече се му един ангел. Ами сънувах един ангел. Не искам сега да обиждам Панчо, да извинявам, че казвам истина. Нали? Така ми се дават някак си, не мога да го точно да ви разбера как сме разделени на три, но се намираме на един широк път. И църквата е разделена на три части. Едни хора са в първата част, другите са в втората част и третата част вече в третата част. И тия хора не могат да минават от първата, втората и третата, но на мене ми е даден някакъв власт да минавам навсекъде по тия части. И настрани от тая църква, нашата църква, стои един грамаден ангел. И казва, иди предупреди всички ние, които... Забрави дума, да не кажа нещо, което не е казано. Неква дума, които се обажда, да млъкна, които когато се чете слово и се проповядва, се обаждат, там млъкнат, защото като ги удара, ще ги смажа. Иди му кажи, и посочи ми Панчо, иди му кажи да млъкне. Обаче той, като отида, тръгнах към него, някаква преграда има, която аз съм минавал. Нали? Нещо като стъкло и колим, аз минавам другата. Преграда където е Панчо. И той отиде до стената, обърна се с гръб, отиде до стената, е така каза, за да не може ни да види, ни да чуе, какво ще му каже. Това беше видението, нали? Когато се чете Божие Слово, когато се проповядва, отзад се обаждат и мърморат, и коментират. И аз им казвам накрая, ето давам ви думата за реплика, излезте напред, репликирайте и кажете, тук Петър Велев говори, което нещо не е вярно. Излезте и говорете, но не по време на чете се Божие Слово. Или некой аз или брат Димитър се моли за болен и отзад е какафония. Пазар, пазар, ами тихичко, имайте този страх, че се намирате във Божието присъствие, във Божия дом. И този дух пазарски и тук, ето тук е църква, тук е събират свещеници, клуб на свещениците и те си имат служба. Тук си има служба. Може би не знаете. Погледнете, това е църква. Виждате го? Да, да. И това е църква. И тук се правиме пазари тук. Нямаме страхопочитание. Нямаме страхопочитание. И също единоначалието. Има някакво единоначалие. Ще за там един брат писал нещо, а църквата няма единоначалие. Как да няма единоначалие? Няма ли? Бог даде за църквата. Апостоли, пророци, наставници, учители, едни, нали, пастири и така нататък. Има единоначалие. Има. Е, кога апостол Павел ги събра, къде беше там в Ефес, събери епископите, им каза, внимавайте на църквите, на стадото, защото ще се появят люти вълци. Внимавайте, вие отговарате за тия стад. Кой отговара? И пастирите, проповедва, отговарат, те са и те имат отговорност. И сега аз го казвам това и съм чист от кръвта на уния, които ще продължат да мрънкат там на
боли на ривата, нали, аз говоря нещо, да чета Библия, той отзад мърмори и рефлектира и това не е така. Значи той знае, че не е така. Исус казва, че е така, а той знае. Знае и като го тресне нещо, после ще пита откъде ми дойде. Ами добре, сега ще се молиме. Съжалявам, Панчо, че и пак трябваше да го кажа. Това, което видях, това казвам, теб ще видях. Добре, само да ти кажа нещо, може? Може. Повече за храна няма да говори изобщо. Яжте каквото искате, тровете се с каквото искате, пийте каквото искате, лекарства. От мене няма да чуете нищо за храната повече. Може ли да споделя и аз един сър? Добре, брат. Сънувам преди няколко дена. Събрали сме се на братска вечера пред Павел Игнатов там в салона. И нали, на всека маса така хора, четирма по колко се събират, как и да е. И нали, па някаква храна дават там. И накрая обикара той по масите и раздава по някакъв подарък на всеки един. Нали. Какво е, що не знам. Обаче идва при мене, вика има и за тебе. В някаква паничка малка, свешена червена, в средата дебела, която беше горяла от нея. Това сънувам. И му викам, трябва да палим свеж, но ние не ходим и на гробища. Е, това му казах. Ние не ходим на гробища. Не ходиме, че не ходиме, не ходиме. Е, няма да ги нахраниме, нито ще ги напоеме, но не ходим изобщо. Ами, той Димчо има, но не знам да им... да го... За тоя пастир ли е бил разна, където протестант, дето не е ходил на гробища и говорят да не се ходи на гробища и умрял и Бог му е показал какво става, когато някой отиде на гробища и да не се еди и букет цветя. Аз ще ви кажа, извинявай, сето ще ти кажа. Почина моя, аз бех така настроен, никакви гробища, това са глупости, тялото е пръст, отива пръста, ще иди и край. Обаче почина зет. Току-що бех поверен, бех много настървен такъв евангелист. Обаче вземах един букет цвета, защото той ми е зет, близък ми е, обичам го, зарезах му един букет. И се прибрах и си легнах. И в мене почва протестантския дух. Абе, къде ходиш по гробища да много цветява? Няма бе, той е в земята. Той е в земята. И аз се помолих и казах, Господи, има ли значение да се почитат покойниците, да им се занесе, нали там букет цвета, да им се запали свещ, да им се... И изведнъж цялата стая се напълни с някакво благоухание. Разбрахте ли какво означава? Има благоухание за тях, когато ти му отдадеш почет и уважение на баща ти, когато почина Ран Димитър Количев съпругата, нали, аз я сънувах, че е булка, обича тя в такава като булка, с вал, бели дрехи. Явно е била истинска християнка. Обаче майка й дойде при мен и каза, как не намери пред целия си живот да ми донесе едно цвете? Време да ми донесе едно цвете. Какво значи? Да ми донесе едно цвете ви. Пред целия си живот. Така че аз отивам на гроба на майка ми, на гроба на баща ми, занасям по един букет, наберам, сложа там, нали, и се помоля, Господи, каквото съм съгрешавал против мама, прости ми, каквото съм съгрешал против тате, прости ми, Господи. И като излизам от гробищата, чутам някакво лекота, лекота, изпълнен дух, изпълнен дух. Нема нищо страшно. Ало, ако стъпиш на гроба, вече се станал нечист. Да не ви кажем, Димчо, какви мърсотии правят някакви хора. Какво? Какви мърсотии са вършили, а ги е страх да стъпат на гроба, на гроба на баща си, да не биде. Нали, да се оскверни. Така че, това е истината. Нема нищо там. Но въпреки това, един Божий служител, Йосиф ли се казваше, каза, ще дойде време Бог да ви изведе от Египет.
да не забравите костите. Защо му се ходи? Да. Нали няма значение? Защо? Да му приберат костите и да му отнесат костите. Трябва да му при възкресение. Знаете, за да този случай са възкресени. Водеха един умрял носика и дойдоха от ния амуници, кои беки, те се оплашиха, пърдиха умрелия върху костите на лице и он е стана и възкръсна. Има ли го? Има го, за Бога всичко е възможно. Той не се съобразява с нашите програми и нашите и казва, това не е така, това е иначе. Има значение. Кой беше казал, не искам да ми цвърчи тялото, нема да ме кой. Баба ти, нали? Да. Казали, да, мамо, да те кремирам. Не, не искам да ми цвърчи тялото и да... Душата ми да цвърчи, когато ми горе на тялото. Не искам. Има си ред. Освен това, цар Давид се моли, бика пророците, молете се Бог да ни покаже, що от 7 годишна суша ще измрем. Каква е причината? Кой е виновен? Виновен е кръвнишкия, така пише, кръвнишкия том на Саул, който изгори костите на гавонците. Изгори костите. За това, че изгори костите на гавонците, Господ наказва Израел 7 години суша. А ние ги пращаме там и дойде брат Владо. Майка ми почина да я кремира и викам, не е редно. Тук имаме 100 сега, ако някъде бити, айде, има, погребете си я както му е една. Байка ти беше православна християнка, аз я познавам. Отиваме, добре, добре, отиваме на погребението, много време. Къде е? Еми ние я кремира. Пита и после си прави какво си. Брат Христо, извинявай. Искам една нужда да предложа, но преди това се чувствам изобличен, че години наред не съм ходил на гробовете на моите близки. Господ да ми прости. А иначе аз не съм против, но не се оправдавам. Господ да ми прости. Нямаш време. Не се оправдавам. Спивам. Виновен съм. Спирай. Но, обадай се от ангел. Нема нищо. Вижте сега, има някаква тайна. Брат Христо, помни си това. Той убиец, за който съм ви казвал, че се качих във влака и както седеше до мене, той се представи, нали, казва се, Георги Божилов, е със тази ръка, съм разстрелил 350 души. И аз го гледам и си викам, хвали се, че е разплакал 350 български семейства. Разплакал е 350 и се хвали. Излизам долу към Арци, и питам, абе, вие познавате ли Георги Божилов, сега пътувах с него облака от Макосо, да, каквото. Казах, вика, че не знам ми, че го трябва 350 души. И те вика, старците, може да му имаш пълно двери. Това го знае целият район, че го е направил. И знаете какво стана? На следващия ден, на следващата, може би не на следващия ден, мина известно време, няколко дни. И аз утринта чувам и вярвам, че е Божия глас. Иди в църквата Света София и запали една свещ за Георги Божилов. Иди запали една свещ за Георги Божилов. Аз се подчиних, отидах и запалих една свещ за Георги Божилов. И тогава моя буйчо отидам към Арци и той ми казва, това може да не го записвате тия подробно. Ми казва, абе жив ли е Георги Божилов? Викам, не знам. И му разказвам, нали, тази история и той я знае. Той казва, вярно е, такъв е. Нали, и после от лисахнета на Саранци, пак тя ми разказа, че той е бързал свещеник и го закарал на 2 км на мотора, влачил го в ръцето, дълго е си една туба, бензин го е запалил пред очите на сина му, който е бил бързо дърво. Е, и той човек, Бог ми каза, иди запали една свежа с Георги Божилов. И аз отием и запалам. И тогава Вуйчо ми казва, абе сънува го, вика, че е окован като в някакъв кота, вика, какъв потребени такива металки. И седи вътре, както тия прасетата ги окуват,
една дълга трапеза, вика, ама пълна с храна. И само мъже, вика, там ядат и се веселят, а той ги наблюдава и гледа. И учи ми го питал, това ли си заслужил? И той казал, това съм заслужил. Може би тия избитите са на трапезата като мъченици, а той ще се дивърза. Защо? Пак се чудах тази свещ, защото запала тази свещ. И казва, като ми каза това нещо, учи ми, казва, абе, питай там, няма ли някой от Макоцова, жив ли е това, ожило. И аз, където работих там, имаше един обощар, там към Смирници беше, но ние ходехме да си носихме тия обувките, където работихме работите и той ги ремонтираше там и правеше. И аз отидам да го питам и викам, чух, че сте от Макоцево, да. Познавате ли Георги Божилов? Да. Жив ли? Умря този звяр. Умря този звяр. Може би е бил тежко болен и не е могъл да умре и Господ ми каза да поема на сега. Вие разбирате ли Божието милосърдие? Не може да си го представи. И ние си мислим, че Господ е така. Нали? Какво е това? 350 души да ги избиеш. И тогава Вучо ми каза, че той е арестувал един негов братовчет. Или фактически братовчет на майка. Първи братовчет на майка. И те са били богати хора. Тук на Водоем има мелници. Тия мелници са били техни. И той знае, че той е богат. Арестувал го е. И му казал 100 000 лева за революцията. Той казал, добре, ще донеса 100 000 лева за революция. Къде да ти ги донеса? На гара Саранци, като следиш от гара Саранци и тръгнеш от лявата страна по край. Това ли има една слива, там при сливата ще чакам, там донеси пари. Обаче той имал приятел, който бил някакъв по държавна сила, най-полковник, съученик, и какъв им указа. Вика, добре, ето и парите отиваме да ги занесеш и те залагат 3-4 полицаи, милиционер там в Христото и той му занаса чантата. 100 000 са, да, 100 000. Ей, ама да не са по-малко. 100 000 са, но и да, 100 000. И они изкачат горе на цели. Връзват го и го водят в Макоцево. И му отварят къщата и намират два козинави чувала. Знаете ли какви са козинави? Аз знам. Знаеш, нали? Заслани. Заслани и те мислят, че това е нещо жито. Да, да отворим вътре пълно с пачки пари. За революцията. Ето го революционерът. За революцията. Намерили са 19 шевни машини. За какво му са шевни? Значи убива хората и взима шевни. Какъв е това? Бародер. И въпреки готвания, иди му запали една свеща, защото много се мъчи. Много се мъчи, не може да умре. Много се мъчи. Разбирате ли? Това ще има избинание. Може ли само... Чакай, бъпле, нека да свърши. Нека да свърши. Нека да, но въпрос има. Тези, които са изчезнали и не са погребани, какво се прави? Ами това се прави на 2 юни, техна памет, нали, се почитат. Обаче това искам да ви кажа, че мисля, че беше на Васил Левски, когато беше на 19 февруари. Тогава ми се каза венци и аз пак се моля. Има ли значение, Господи, тия венци, тия светя, да ви ги спават на паметник и така. Има значение, но не всички се приемат. Приемат се цветя само, които са дадени от сърце. И са собствено, със собствени пари сте купили цветята. Венците, които се полагат пред Левски, от държавни пари не се приемат. Левски не ги приема. Левски не приема тия венци, един куп венци от тая организация, от оная, от хазната на България. Такъв ли е Левски? Той си прави сметка там на мастинките. А тия тук пиляват пари на една държавата, да не се приемат. Само она, който занесе един букет цветя на паметника Левски и каже
Благодаря ти, че умра за мен и за България. Това се приема. А опело не се ли прави, въпреки че няма погреба? Опело също може да се прави, колкото се прави опело, когато се погребава. Сега бех на, как се казваш, Севкочина и там чух. Това, което прави евангелския пастир, направи Христо Ключев. Това, което направи адвентния пастир. Това, което прочете православен свещеник, е едно и също. Едно и също. Не искам, брата, да не знаете за починалите, за да не бъдете безнадежни като не вярват. Това го четат и едните и протестанти, и католици, които не искам да знаете. И това опело не е толкова за покойника, колкото за тия, дето слушат. И този свещеника там от Липкарин, той е той от детето за Степан, който е починал. И той свещеник. И ги бех на едно погребение. И той каза си, скъпи брати и сестри, изпращате ваша роднина. Ама мислите ли вие сега, че ще дойде време и аз и вие да легнете в ручей? Не мислите, нали? Ама аз ви припомня, че дойде това време и ще легнете в този ручей. Не искате, не искате, ще легнете. Затова сега се покайте. Сега повярвайте. Сега повярвайте. За кого е това? Ами, за моя народ да повярва, да се опомни. А свещеника това тези Георги, как се казваше, Пело. Помниш ли го ти, тези Георги Пело? Да. Той ми казва, ходих вика по кръчмите, да проповядам. Ходих вика от дом на дом да им говоря. Не иска да вярва. На мен ми го. Знаеш ли кога повярва човек Петър? Когато в дома стане нещо. Почине дете, почине баща, майка, син, брат. Като почине, тогава слушай. Тогава ме слушай. Иначе, когато са на добро настроение или на име един, вика, а дело по-бело, стъпи ги ти работи и стои. Моля ти се не ме занимавай. Затова, това е момента на опелото, нали? Това е момента, когато там трябва да си кажат две думи, нали? За хората, да. И ние, като кажем, Бог да го прости, Бог му прощава. Ако кажем, Господ да го съди, няма да го прости Господ. Каквото вържете на земята, върху на небето. Каквото развържете, развързано е. И затова хората, Господ да го прости, Бог да го прости. О, как ще го прости? Той смърт покаяне не. Да му прости това, което аз съм му съгрешил. Като кажеш Бог да го прости, ти му прощаваш, което ти имаш срещу него и Бог му прощава. Ти му прощаваш и Бог му прощава. Ами да го задържиш ти. Ами ако го задържиш и на тебе не мати се. От сърце трябва да проща. Така че той обичал Бог да го прости. Нема нищо страшно. На вратата на Бача Кино един брат там почина дядо Милан. Един човек християнин от Малашевци и Христо Власев, мой съсед, дойде там и казва, знаете ли, че Чумилан е починал, Бог да го прости. И тъй като гръгнаха се, как ще го прости? Какво е това Бог да го прости? След смърт покаяние няма, не мога да му се прости. И добре бе, чакайте бе, брате бе, да кажа Бог да го осъди. Това се палага, какво кряхате бе, какво се надигате, какво е това? Какво е това? Какво е казал Бог да го прости? Ма къде пише, че след смърт няма покаяние? В Библията? Да, да го кажеш. Западай, пишете ми, след смърт няма покаяние. Покажете го, да не казваме Бог да го прости. А ние ще казвам, ето аз ви казвам, влизам православната църква, отивам на гробищата и ви казвам, че се чувствам некаква лекота, като излизам от гроба. Некаква лекота чувствам. А ти цял живот. Нема закън да не отидеш на баща ти и на майка ти на гроб. Така че иди на баща ти на гроб и му запали тази свещ, дето се е взял и един покрай. Отих в събота. Отих в събота. Отиде. Когато беше задушница. Да, Черешовата. Отивам си тогава, върша работа на село. Гарирам пред къщи, пред портата и кумшийката, тя братовчетка. Вика,
Добре, бате Васо, аде идеме до гробищата, добре си дошъл. Тя иска да отиде. Те са гробовете един до друг там. И оставих колата, вземах една мотичка, тя взема сръб, моричка, че то обрасло беше, ма тарпиняци, не сме ходили 5 години. И фанахта, изкопах там около гроба, отесен, запалиме по една свестичка, прелехме се, прелехме, аз почувствах някакво удовлетворение, разбираш. Че съм свършил ме. Еми, свършил си хората минават, е, това Васил Пайлик каза, да, бе, така е. Баща се гроба. Така че това, той е сън ти от Бога, че отидеш да го направиш, а твоята мила съпруга да не те укорява за това, ама и тя да отиде, да запали една свещичка и на нейния баща да запали. Ама аз съм ходил на нейния баща и на майка, дома не съм ходил в нашото село. Добре, брат Христо. Брат Петре, обади се от Англия един брат Цецо Цветан от Русе. Той преди 2010 година идваше на нашите събрания на Бунарева. И човека представаше тогава, имаше една връзка с една жена Галина. Господа и промени сърцето да се узаконят. И той си замина в Руси. Сега ми се обажда така, вика, Бог ми подари детенце, християн на 6 години. Но тя и сега не желая да се свържат и почват разправи и караници, борба. То, това незаконно семейство до се доразбие. То проблем е в моя дом, то проблем подобен е и в дома на сестра Руми и сестра ни, знаеш положение. Добре, сега, този човек иска да се молим за него. И аз се чуда как да се молим. Как се моля, аз мисля за покаяние на целия дом, на покаяние на тази жена, Господа я вразуми, да узаконят брака си, да се отгледат детенцето, което им подарил. Така го виждам, ако бъркам нещо, прощавайте. Не, сега ще ви кажа нещо. Имаше една стара здравка, която на Булина глава да идваш и седеш там до стената, и стара здравка, може би я помниш, знаеш, те не беха венчани. И тя казва на мъжешки, вите, ние не сме венчани и пред Бога не сме законни съпруги. Защото Исус казва на самарянката, иди и доведи мъжа си. Няма мъж. Право казва, че нямаш мъж, защото не ти има мъже си води, това не ти имаш. Защо значи не ти имаш? А той се е носен и казва, глупа си! Ние имаме внуци, сега ще тръгнем, правим сватби и се венчаваме. Не ме тръгваме тези глупости. И отива на Витоша, но той беше, обичаше музика, така, беше музикант, обичаше музиката. Отива на Витоша на екскурзия, сяда там, на почине, най-нове стопът е на дърво и изведнъж се чува хор, небесен, ангелски хор, небето пее, страхотен хор, пее Аве Мария, Аве Мария. И от този хор се чува глас. Димитре, ти защо не искаш да се ожениш за Здравка? И той се връща и казва, Здравче, търси кумове. И там му казва, нема да се подиграва с тия работи. Ще изведеш някой чамар. Не се подигравай. Но не се подиграваме. Ще се венчаваме. И сестра ми, и внука ми, и беха такива кумове. И не дай тази неделя, венчаха се, имаме една снимка с букетите. Трябва ли да се венча? Не трябва. Защо не искаш да се ожениш? Защо не искаш да се Здравка? А имат внуци. Как стана? Ами като почнахме да се молим за Димитър. Господи, вразуми го да се съгласи да се ожени за Здравка. Ма те имат внуци, ама имат, не имат. Те съжителството им е незаконно. И това ми казват и роднини и близки, а то било едно време, те през средния век са почнали да се венчават. Не в средния век Исус отиде на Галилейска на сватба. Ще се молиме, брат Христо, за Цветан, за Галина, за моята дъщеря. Как се казва тя? Галина. Галина. За моята дъщеря, за този мъж, който дъщеря ми живее, за Тодор, внука на сестра ни, за жената с коя, те тия са едно и също така. Ама той е едно и също, ама не си дават сметка какво правят. Нема тия деца, които се раждат от такива бракове, са нечисти. Така пише Библия. До 10-то колено.
Сестра Гинка, какво? Ще се молиме за тебе там. За... Аз искам да благодаря на Бога и да поставя Негото име. Миналата седмица бяхме гости при брат ми. И ми чухте, както стояхте на беседката, една оста ми ожили в ръката. И аз започнах веднага да се моля. И благодаря на Бога, защото съм слушала, че от оживане се получават много осложнения, нали, неща, които да. Но Бог при мен ме запази и нищо не е ми става. Добре, слава на Бога. Абе има такива алергични хора, които дема отръв. За изцеление на баща ми от Елит, баща ми Тодор, на сърцето му и на краката му. Чина. Чина ли? Чина. Ели, за пълно изцеление на половите органи, след това обърнато на другата страна. Иоанна, ето майка си. Не, това не. Това е беше, а това е друго. Само за това. Баща ти Тодор да се молиме за изцеление на сърцето му. И краката, то може да и краката му отичат от сърцето. Има проблем. Така, си се молим. Други. Нужди. Кажи за това. Не, този път за мен. Имам проблем с ушите. Да се молим. За... Не ти чух, после. Имам проблем с ушите. Ти? Да съм давал. Добре. Има още един със ушите. И тази със ушите. Този панайот от Шабула, където вчера бъдох, който е болен от рак. На любещат на нас да се молиме за него. Да се молиме за един брат панайот от Шабла. Брат Дивчович, много поздрави от Ясен, от Варна. Там хората питали за нас, защо не ги поканите. Ами, и ме пита, ако ни поканат, дали ще отидем. Ами викам, поканете ни, па ще видиме, може да отидем. Нали? И той ми каза за един панайот, който е болен от рак, да се молим за него, Господ да се смили на този човек, да му отвори път. Той му е дал мирния договор. Не знам колко се е покаял, но това е, ще се молим за него. Ще молим за Теодор. Има ли проблем? По-добре. По-добре. А ти? За мен е защитовидната, защото пулса ми е много ускорен. Щитовидна? Пулс? 105-100 и повече. Обмяна на веща. Не, пулс. 105? Пулса. То влияе, да. Влияе, да. Териопулс просто. Добре, за Иоанна. За Иоанна ще молим ли за щитовидна? Да. Възлите да ги стъпи Господ. Аз съм тук с моя близка Криси, която също е на химиотерапия. А, добре. Да. Криси се казва. И за Симова се да взетра да се молим. Симова се може. Не, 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 да го разуми Господ. Да. Кази там. А, за очите и за синовете там на. Слушат ли синове? Да се молим за моя дом за спасение. За спасение? За спасение. И на мен ми предстоя тази седмица няколко изследвания. Мога да покажа ми едно всичко. Има за Господ. Дали, брат? Да се помолим за всички непокорни синове и дъщери, Господ да ги смири. Амин. Амин. По добър начин. Да ги доведе до покаяние, да се смират. Господ да им помогне. За Соню, да, не само за него, за всички. За всички, за всички. Останат. Добре. За брате и сестри. Да. За Иван и Стоян. Иван, обажда ли се нещо? Чухме се. А? Беше много ведър. С Бога напред. С Бога напред? Той ми казва, с Бога напред. Викава, Господи, благодаря ти. Добре, да ги Бога променят. Напред. За братя, за сестри, за роднини, за
Господ да се прославя по домовете ни, да ги прибави към спасяващи, най-важно към спасяващи. Амин. Да се молим, брати и сестри, за докторите, защото ето брат Тонор, нали, сестра ми се оплаква, лекарите не ги интересуват, но въобще не обръща никакво внимание. Дошла една лекарка, която е вярваща, другата, о, нямахме, ние не мога да се разправя. И вика, само изписват. Безболяващи? Да, да, пишат там рецепти, готвите тебешир, дето вика Панчо, вече той няма да казва за тебешира нищо. Нали? Не казвам, че няма лекарства, които не помагат. Има. Има и лекарства, които помагат. Има и лекари, които помагат. Но това е положението в България. Бездушно отношение, защото на пръсти сигурно се броят лекарите, които вярват в Бога. На пръсти. Другото са атеисти, не ги интересува. Интересува ги парите, нали, да те закърпат и ако може повече време да те държат, за да може да те експлоатират. И за мен, брат Петре, че нещо, абе, няма причина, ама дигам кръвно. Дигаш кръвно? А, ядосвате ли, не ли я сигурно? А? Не. Не ли? Ми добре. Ами кръвното малко трябва да... Не знам, ти не си пал едно да намалиш ти от храната. Като ядете, сега аз вземам работата на Панчо, ако ядете такива плодове и зеленчуци и ядки, ти не мисли, че аз те чувам. Чувам, ти си болен. И ядки няма да имате проблеми с кръвното. Само, че съм малко, аз вчера се стих за тебе, минавам там по край стадион и гледам продават ядки и искам едно пакет, че те е толкова, лещници колко, еми 4 лева. Ето, купайте, че една шефа 4 лева. Едно кило, може да си представиш колко е. Сигурно е 40 лева. И за тия сиромаси като брат Христо и като мене не знам как ще ядеме лещници от 40 лева. Ама ние си наберем. Ние ще си набереме от там от камарите. Да, ама ходете по планината, ме, берете лещници, ви има. Може да ядете семки, може да ядете фатънти, може да ядете нещо друго. Ще се лека, че не е какво. Как ще наям със семки, бе ти? Но по принцип ядки, добре, за теб се знам. Това ти каза, че една таблетка струва 100 лева. За 100 лева колко кила ядки ще купиш? Кое? За 100 лева колко кила ядки ще купиш? Поне 2 и половин. 2 кила. Аз ще ги дам за 2 дена. Да, за 2 дена. Една шепичка трябва да дадеш. Не трябва много. Една шепа на ден. Да? Една шепичка на ден. Толкова е необходимо на стомаха. Толкова малко е, така. А храната се е разумно. Аз си говорим глупости. Вие сте говорим глупости, защото ако сте на работа тежка, че ядеш една шепа и може да стане. Извинявай, Атанас Катов е алпинист и е веган. Сега че 8 хилядници. Жив ли он? Жив ли он? Жив е и е качил Еверет два пъти. Добре. Това ли се да работиш тежка работа и ако на шефа? Че почнеш да преплиташ краси и разпадаш? Преби операция на бъдър. На кой? Абе, Марин, чучета. Скоро, колко ме се чува. Липчо? Да. Никой, че не чува. Кажи, какъв бъбрик? Илина ще има операция на бъбрика сега, тая седмица и предстои. Тая седмица? Да, това е разсейка. Има разсейки. Коя е тази жена? Илина се казва. Илина, а ние познаваме. Илина. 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 Не я познавам. Вярваща ли е Илина? Вярваща. Добре, ще се помолим за Илина. Ами да се изправим и да се молим. Също Сашка Сашка, тя е възрастна жена, като на някакво... Такива като баба Атанас, какво да правим? Ами Господ да ми парализира клетки. Защото това си е клетва.
ще те докарат да станеш като мен. Няма да стане. Ама ми сега ти го кажи, няма да стане. Защото съгласите ще и дяло ще кажа, айде, чакай, добре, ще докарам. Господи, слава да бъде на името ти, пак се разприказвахме, така веха и твоите ученици. Да, Боже. Молиме те, Боже, да ни помилваш, да ни простиш. Ето ние разсъждаваме върху тия проблеми. Да. За злото, което вилнее в целия свят и в България. Да. За роптанието, което целият ни народ и ние роптаваме много често. Да, негодуваме от управници, негодуваме и по този начин си навличаме Божия гняв. Да. Прости ни, Господи, каквото сме роптали и негодували и хулели. Прости ни, Господи, помилвай ни и ни помогни да променим живота си. Амин. И ние ще станете да даваме пример. Пример. Ние те молиме, Господи, за тия Илина, тази жена, която е болна от рак. Смири се за нея. Предстои операция на бъбрика. Да. Молиме те тази операция да бъде сполучлива. И цели и помилвай я, Господи, върни от смърт в живот. Молиме те за Симона, Господи, благослови и помилвай там, където е. Молиме те за тази сестра, която е дошла за първ път тук с разсейки върху тялото и душе болестни, зли и нечисти. Княже на болестите, душе на рака, напусти тялото й. Отиви там, където Бог ти е правил място и не се връща и не обрежда и друга душа. Амин. Господи, мили се за Симеон, доведи го до спасително покаяние, да се опомни, да се свести. Молиме ти за сестра Йоанна и цели, щитовидната жлеза, благослови Кирил и пази го от зло. Молиме те за сестра Елия и цари щитовидната жлеза. Разглави се в живота и Господи. Молиме те за брат Антонио, нормализирай кръвното му мляко. Дай мир в душата му, Господи, и радост в душата му и кръвното да бъде нормализирано. Милост за очите на сестра Райна и за очите на брат Димитър и цари очите. Господи, молиме те, бъди милостив към нас грешните, благослови брат Христо и чуй молитвата му за неговия син и дъщеря. И ако някой от тях живее незаконно, говори им насам в нощно видение да се покаят, да се опомнят, да бъдат, Господи, благословени и те и потомството им. Сине Давидов, смили се, Господи, за брат Васил, смили се, за брат Иван, там и неговият дом. Молиме те, Господи, бъди милостив към нашите поплат роднини. Молиме те, Господи, за моята сестра е вече на 90 години и едва ходи, дай сили, крепи силите и дъщеря е на болнично легло и не може да се оправя. Моля те, Господи, помогни. Помогни на Рогана, Господи, да се върне. Върни я ти от смъртно живот, Господи, от гроба. Моля те и за нейния син на Рогана, Тодор, да се озагони това добро, хубаво момиче, да живее незаконно и с това трупа грехове и може би и тия грехове удрят и върху майка му. Да решат да отидат, да се венчаят, да се узаконят. Да, защо се плашат и какво се страхуват да се венчаят и да се да бъдат благословени. Моля те за всички други, които имат същия проблем. Милост за сестра Цонка и нейните брати и семейството им. Молиме те и за сестра и освободи от дух на комунизъм, Господи. Да разбере, че всичко това е лъжа. Да не вярва на тия лъжи, но се опомни да свести и да повярва на святия Божий дух, на святия Бог, за да бъде спасена тя и дъщеря, и сина, и мъжа. Смили се, Господи, за брат Тодор и неговата дъщеря. Пази я, ръководи я, помагай. Милост, Господи.
За братя се, укрепай го във вярата, утвърждавай го във вярата, помогни му да не се рови от еретически книги, за да не го атакува после дявол от същите тия думи и да идва и да му смущава мира. Да. Господи, молиме те за брат Йордане в много тежко състояние, ето го Той се изправил пред нас и е вързан на някакъв зъл дух и затова се молиме ти да разкриеш причината директно. Да. Кажи, Господи, истината, защо е вързан този наш брат и се измъчва и цялото му семейство е в трудност заради тази негова болест. Говори, Господи, молиме Те за Божидар и неговите проблеми, молиме Те за Лора и майка Емилия, смилици за тях и помага и мира, ходи и пази ги. Молиме Те за брат Димчо и за неговия дом, за Гери, за Ваня, за Димитър, докарай Димитър до покаяние. Господи, смилици за Красимир и пази го в чужбина. Фалшиви приятели, също така се молим за брат Коста, който се обади, да се молим за него в Германия. Моля те, помисли да си намери квартира до работата, подходяща, за да бъде и жена му и дъщеря му там заедно, да не бъдат разделени. Молим те, Господи, за Ради и за сестра Иванка в Гърция. Ето той се обажда от време на време и казва, когато се молите, тя се подобрява. Да. Когато спрете да се молим, тя се влушава. Затова те молим, дай съвършено и царение, не само подобрение, но и царение. Да се свети, да се опомни, да се смири пред Тебе и Ти си готов да й поможеш и да й цариш. Да, смири се, Господи, за всички Твои люди, пръснати по лицето на целия свят. Молим Те, Господи, за братата в Германия и сестрите, за братята и сестрите в Чехия. Да. За брат Николай, семейството му в Сингапур. Да. Молиме Те, Господи, за братята в град Лъвов, откъдето ми се обадиха, да се молиме за тях в Русия. Да. Молиме Те за нашите братя и този брат Цветан в Англия. Да. Моля Те, благослови дома му, а жена моя докара и до покаяние, говори и на сън в нощно видение и изобличи за кого твърдоглавието й, да склони глава, да ги благослови Божий служител. Молиме Ти за Петко, за сестра му, Йонита, за баща му, за майка му, Господи, ето тех, неговия брат си премина. Ние не знаеме какво става от татък, Ти ми даде два сънища, че той е добре и че минава през някакъв изпит там. Да, на този свят сигурно има изпити, не знаеме какви са тия изпити. Но ние те молиме да утешиш брат му, майка му, баща му, да, сестра му и да се хванат за Евангелието и да скъсат и да унищожат тая ерес, да, за това, че си възкръснал в събота. Защото това им носи проклятие. Господи, помогни им да избавлят тия книги от домовете си. Молиме Те за всички наши братя, молиме Те за Райна и дома й, за Саша, за Яни в Канада. Молиме Те, Господи, за братята и сестрите, за Димитър, Танка и Кирил в Чикаго. Молиме Те за Валя и сина й. Господи, в Далас ли беше, не помня там кой град, Ти знаеш семейството на Тони. Господи, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, помагай. Сина Давидо, смили се за Йосиф в Египет и за сестра му Хилда. Ето ти, двама души и царил от инсулт. Нека и той, Йосиф, да бъде между изцерените от инсулт. И цари устата му, ръката му, крака му. И цари ги, Господи, да се прослави името ти там в Израел. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Боже, Сине Давидов, молиме ти за Антон в Италия. Преди години ти си го изцарил от много сериозно заболяване и той вярва,
че в нашите събрания присъстващи и иска отново да се молиме, макар че е на 90 години и заболял го е крака и цели крака му. Ти изцеляваш и старци, и баби, и възрастни, и деца, и цели Антон в Италия и цели крака му Господ. Сина да бъде усмили се над нас, слава да бъде името Ти. Пади с нас и ръководи ни и пази ни от всяко зло. Молиме Те, Исусе, Сина Давидов, пади с нас и сега Те молиме, мини от глава на глава. От сърце на сърце и царявай и премахвай. Синузите и царявай гърла. И царявай уши. И царявай очи. И царявай бели дръбове. И царявай трахеи. И здраве и хранопроводи, и здраве и панкреаси, здраве и язви, колити, гастрити, и здраве и бъбреци, и здраве и жлъчки, и здраве и черни дробове, и здраве и далаци. Господи, ето казаха ми за някои човек, че много му е пораснал далака, забравих името му, но те моля далака му да се да спадне кръвта там, да се разкара от далака му и той да бъде възстановен и царен. Мили се за този човек. Господи, молиме Те за църквата във Варна, за тия наши брати и сестри, които ни канят, които ни помнят от миналата година. Ние Те молим да ги благословиш, да ги помилваш, да ги цариш и да не разчитат на човеци, но да разчитат на Себе. И царителю, универсални лекарю, молим се за брат Тодор, благодарим, че си го и царил от диабета и от инсулта. Ние Те молим да бъдеш сили, да укрепиш вярата му и да го доведеш между нас да прослави името Ти. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Молим Те за всички наши брати и сестри в град София, от всички деноминации и вероизповедания. Молим Те за всички проповедници и благовестители, които разнасят Божието Слово, за уния, които посещават старчески домове, болници, бъди с тях, ръководи ги, пази ги и сега предлагаме пред Тебе и Твоята рабиня Валентина, Господи, смили се за нея, ето тя иска да се молиме Ти да откриеш каква е причината за нейното парализиране и падане на леглото. Ето пети месец лежи, ние Те молиме Ти да откриеш причината. И ние знаеме, че Ти знаеш истината, защото Ти всичко знаеш, защото си вездесъщ. И затова Те молиме, тя иска да знае, за да се покае. Да, Господи. За да се покае, да приеме истината и ако е извършила престъпление, да го изповяда, за да бъде простено и да бъде изцелена. Амин. Мили се за всички Твои люде. Помилвай ни и царявай ни. Те молиме особено за психично болните, за душевно болните, Господи, молиме Те за Кристина и Емилия и за другата Кристина. Ето Ти чу, Господи, че Розана изповяда, че е пушила цигара и ги изхвърлила на цигарите сега. Моля Те, Господи, за другите, които пушат цигари, моля Те да им помогнеш да хвърлят цигарите, които се опиват с алкохол и с твърд алкохол. Помогни им, Господи, да захвърлят алкохола, да се освободят, да бъдат свободни. Защото сами не могат, те са вързани и ние Те молим, Господи, помилвай ги. Сина Давидов, свили се за сестра Нина и за нейния внук. Пази ги от всяко зло, пази ги да не се отклонят нито на ляво, нито на дясно. Милост, Господи, за брат Евгени, помилвай го, смили се за него, изпрати му на среща другарка да се ожени. Господи, да се задуми, смили се за него. Сине Давидов, бъди с нас и ръководи ни сега всички заедно, желаем да Ти се помолиме с молитвата, като Твоя син ни учи да се молиме. И като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето,
Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен за Духа, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, живима благодарния, който дозвай Божа, и комуто се поклоняваме, и познаваме, направо с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, селестра и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение, за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, благослови бащата на сестра Ели Тодор. Изцери сърцето му и краката му. Помилвай го и нея благослови и цари да си намери работа. Господи, изцери тялото и душата й. Амин. Добре. Брат Петре, първо да благодаря на Бога, че съм на крак, че мога да влизам, да излизам. Да благодаря на Бога, че миналия месец ми помогна да доживея 70 и прехвърлих вече този месец, съм вече в 71-та година. Да благодаря на Бога, че ми снабдява нуждите. Миналия месец бех оставал, се чудех как си плащам ток и изведнъж дойде това, което трябва да дойде, да мога да си платя и ток и вода. Благодаря ми, че мога да дишам. Така че виждам те в много хубава светлина. Така те искаме, благодарете на Бога, бе, не мъркете, бе. Сега си съвсем друг. Брат Петре, благодаря на Бога, че така ме виждаш. Че не съм в тъмнина. Значи, ти ми каза един път и аз не го направих, сега ще го направя. Когато, брат Христо, кажи така пред Анвона, когато пред Анвона се задават въпроси, се отговаря на въпроси, а в дъното мърморът и говорят, тези, които са дошли, няма нищо да получат, даже денят, за който са посветили на Бога, няма да им се зачете. Това го чух, това го казвам, брат Христо, кази го там воли, аз го казвам. От Бога ли не е Бога, изпитвайте нещата. Така, когато се моли Господи, помилвай ни, че тук бърбориме милост към нас и да прости ни, че роптаеме, е така дойде върху мене благодат. Сега те питам. Той е милостив Господ, само не иска да го повтаря. Вече той прощава до некъде, па после има тояшка, има пръчка. За брат Йордан, Господ да открие. Виждам някакъв такъв храм, който в България го няма. Те са майката евангелски. Тя е една така черква дълга и с отпред сено с дигнато с камбанария. Може ли да има такива? Аз съм отвънка. Тъмно е, по-тъмно от това, обаче на този храм прозорците светят. Това виждам, това казвам. Еми, трябва очко да се ходи на църква. Не само при нас, добре е неделена, да се ходи на църква, не е неделена, те са ми ме ходи. Кой е неделя ходи? Тук. Да, тук е на това място и трябва ми дали има отечеството. За Йосиф от Израел. Държа го жив, за да се покая. Държи го жив, за да се покая. Ей, слава на Бога. Чакай по-близко да застана да ме чуваш. И още едно имам. За сестра Валентина. Причина. И да ми този стих. А ония, които чакат Господ, ще подадат силата си, ще се издигат с крила като орел, ще
тича се няма сумарот, ще хората няма да си плава. Точно ти го чува. На то начало. Да, не е очаквала Господ. Това е причината, а сега трябва да го за сестра Илина, която е болна от рак. Значи виждаме една възглавничка червена с формата на сърце. Боже. Къде е? Това е за Илина. А, не знам, ти каза. Да. Това се е възглавничка червена с формата на сърце. Да се облегне на Божията любов, да разчита на Божията любов, че Бог е. И обича такава, която е. Ако има нещо да не може тя на себе си да прости, трябва да си прости, за да може Господ да изцели. Защото ние не прощаваме от гордост. И как можах аз това да го направя, как можах да сгреша? Ами можеш да си грешни. Много се отчаява, депресирава. Е, точно, за това става дума. Не мълчи, не говори, само си мълчи, набел се така долу главата в земята. И да виж какво стана. Много отчаява. Супер, това е нещо. Така, да, Антонио, виждам една медицинска теглилка. Какво ли ти? Медицинска теглилка. А, да си мериш килограм. Не. Аптечна. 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 Аптечна да си мериш ядерен. Молитва. Зали с кое е не. Идете, да. Да живеещите в безбрачие, в знак стоп. Червения, знам стоп. Спрете! Но сега сте живели, спрете господа. А мене това ми се дава, че по-добре да се разделат, защото ако нямат намерение се женат да се разделат, защото идва... А детето, Ерик! А детето те реши? По детето. Абе... Ама те имат дете ти, а във армия? Абе, някой няма. Някой няма. Абе, добре, ама не искат. Тук на страто бринка, дъщеря е, не, сина ми, така живее гън, той е и полицай, там, и взял и се разсърди, че той имаше неповедение, вижда магара и тя се разсърди, а, сина ми, магара, и той вижда магара човек, и той дойдоха при мене, и аз се казвам, живееха така. И аз си казвам, да минавате за вас, че имате деца, тия деца са речисти. Кво да прави? И казваш му, или напускаш, маха се от него. И тя се махна от него за известно време, той дошъл, нали, пак мари нещо, не го дума. Обаче се венчаха, сестра ли стана там кума, венчаха се, озакониха се, родим се на момиченце хубавичко. И си живеят сега, обаче той продължава да мърмори. То, като ръвнах ме накара, не съм го накарал. Аз не съм го накарал. Жена му, викам му, цицаш го и да виж как ще стане. Така и те, аз нямах време да му говоря на точка на Лукан. Отсичаш тази хубавица да видиш тя как се съгласи да е там под алтара. Не може да живеете. Не може, а ти самия, той беше кум на Здравка, където Димитър му се пее тая песен Аве Мария и протестанти не я приемат, защото дела не може зло да прославяме. Да, Божията майка не може да прославяме. За твоята дъщеря, брат Тодоре, виждам една жена облечена в лоджийска униформа с шапка с перо. И е дигнала една пушка, се цели някъде, но не стреля, просто се цели. Не знам за какво става. Дали ще го цели, зависи. Дали го цели нещо. Не знам. Неква цел да не си е поставила. Висока цел. В живота. Давай, ще питам. За семейството на брат Васил.
Виждам една изоставена каручка, правилна, седи така изоставена. Имало е разправили, разправили да се спрема. Надяваме се. Спрена ли са ли има още малко? Се си има повече. Ако няма с децата, я да вече. За Антонио в Италия, изцеление на кръка. Антон. Това ми се дава много често, в каквото повярва, това ще получи. Трябва да повярваш, Антон, че... Антон, Антон. Не, да, Антон и в Италия. Италия, Антон. В Италия, он е дето е 90 годишно. Така, да, човека с разширен далак. Значи виждам една топка, на която и се спусна въздух. Слава Богу. И за Цони още в събота ми се даде, че тя майка му ми каза, че някъде го е виждала в градинката. Ако има начин да се срещне с него и за ръчичка да го фане, да седна да поговоря, ще бъде добре. Това ми се даде. Това само като го види и бяга. Ама и за нея трябва да се помоли, защото тя страда така много. И ти също го говориш. Ама ти го издигаш в областите, твоя син барабанист най-добре на света. Ама не говори глъхни вече това. Това е хитростта на дявол, слава, земната слава. И колкото е най-големия барабанист? Да, но моят вярваш и ходеше на църква. Това ходене на църква още нищо не значи. Човек може да си ходи на църква и да си живее, да си живее в живота. Нали? Ходе и аз на църква, и си папка, и си пиваш, не съм се напил, но и си пушех, и си ходех на църква, докато Манол, Манол ми каза, Исус, пуша ли цигари, апостолите, пуша ли се цигари? Но там беше, така ще стане и с него. И такива хора, които моля ми си, дето пушат, някой може да пуши, или тия момичета ли. Не ги презирайте, те имат нужда от нашата подкрепа. Те имат нужда да се молим за тях, да им се помогне. А, що Боже, той не е християнин. Сега научих за една църква, там много големи светци, появили се някой да пуши или две вънка, изключват го и не му дава да влиза в църква. Много големи светци. А ако почне Димчо да им задава въпроси, на пастирите свече им си дойде. Хова, нема да ми задава такива въпроси. Добре бе, кажи, което аз казвам, не съм го правил. Ти що не го кажа, че не си го правил? Нема да ми задаваш такива въпроси. Така че, първо, се моли Господи, освободи ме от този свят. Освободи ме от славата на този свят. Защото си заразен от славата на този свят. Заразени са много родители. Искат техните деца да върват нагоре. Масово е вече на християнски семейства. Не става въпрос за атеистите, това си мецел на тях. Интересува ги отличници да върват, да стават нагоре, надолу и аз знам на такива семейства, много мили семейства. Децата им ходиха като бяха малки на църква, станаха студенти, напуснаха църквите, изпожениха се, разведоха се и станаха такова бъркоти. Станаха доценти, ама нещастни доценти, разведени и с едното дете на църква. Има магия, има външни сили, има външно влияние. Да, видяха да мира вчера, много е. Мира. Не е нормално 9 месеца да не си видя детето, както и да не му искам. Ами не е нормално, но има дявол, който вика нормално е. Еми, обладане, точно това говориме. Има външно влияние. Абе тази жена болната тук, къде вече е. Тя ще отиде си, видите се минеш. Еми, Лиса, продължавай да се молиш и ние се молим и Господи. Аз се моля, но кой е там? Постоянно е в тази среда. Ами, трябва да се изведе. Има, Господ е по-силен от дявола. Господ е по-силен от дявола. Да, така е. Той може, кажи брат, това. Има някакво видение за... За, как се каже, за Йордан.
за Йордан. Молихме се за причината каква е. Значи виждам, предимно виждам на един файтон. Задното коло, теми са ни големи такива дървени, да, и файтона пътува леко-леко. Аз го виждам точно в колелото ми се, да, да гледа в колелото. Нали се молихме за причината? Какво виждам? Има в колелото? Не знам, виждам, да, ми се погледа върху колелото на един файтон. Само и файтона колело движи, нали, и гледам задното колело, върти се бавно, нали, той движи файтона. Да, бавно. Нали се молихме за причината да се открие, сега каква е това молена? Не, не знам това е това колело, какво означава. Какви файтони са черни обикове? Има да някакви стари вражди. Да. Стари вражди, от които ти не си се освободил. Ти си имал проблеми и не си простил, защото ти си мисли, че си прав. Ти си праведен, ти си прав, ти не си простил. И докато не простиш, Господ не прощава. Имало е някакви стари вражди с родини ли, с съседи ли, с... не знам. Помисли си, че да има човек, който да мразиш. Помисли си. От малък мисли как си пораснал, дали има човек, който да ти направи голема мизерия и ти да не можеш да му простиш. Трябва да му простиш. За Румяна, една пеперуда бела, лети. Да, и виждам, има и такива кепчета за ловене на пеперуди. Трагнада я хваща, обаче се спре и тя пак си излезна от кепчета. Не влезна вътре, смисъл, не беше уловена. Не беше фаната. И... аз мисля, че... това е мое мнение. Мисля, че абе, няма да бъде фаната от смъртта. Това е мое мнение. Не казвам, че Бог ми го е казал. Просто виждам го и така разсъждавам. И за тази... е, къде ходите да се молят? Валентина. Пак се молихме. Каква е причината? Един въртолет, ма не с гуми, ми с едни като перки някакви, въртолет. Върви по земята, спана се падна. Трагна да излита, не може да излети. Излете на толкова от земята, не може да излети въртолет. И след това виждам като вода, така на вълни, примесена с кръв червен. Вода и червено и е така, нали, се движи към вълни. Картина да ми е ясна. Не има за... наследствено обременено. Баща е бил полковник на държавна сигурност и е бил тия началник на Бибек, апелангател и турист. И е ходил и слушал хората и ги е предавал. Тя трябва да се отрече, да каже, почитам баща ми, но се отричам от телата му, почистам дело ми, отличество, да, и тогава може да се получи. Макар че ме обвиняват ме, но не, срещат ме по рейсове. Ама какво пропадаш ти, бе? Това наследствено време на сброй? Езекиел каза, сина ще отговаря за героя, бащата ще отговаря, нема сина да отговаря. Е, нема, а ние виждаме, че има. Ние виждаме, че има синове и дъщери на тия убийци. Има. Аз съм свидетел на това момиче от покая се. Каза, баща ми бил и старша партията, отричам се от делата му. Идва върху него една вълна от кръв. Като каза, отричам се, като влизам в земята и тя скача и бил свободно. Това е. Така е и за Валентина. Тя трябва... приеме, не приеме, това е истина. Тя не е минула, че баща е бил по-полковник на държавата. Тя не е минула. А Господ иска и техните синови, внуци и дъщери да ги спасява. Да. Ама те трябва да се покаят. За Валентина видях една готварска печка. Е, динамина. Тя си е... покапала повечето така и тук грамите се доведе. Еми да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица,
да бъдат с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин.